Здравейте! Включвам се отново, защото съм потресен от неща, които се вадят от новото правителство, от премиера господин Кирил Петков или просто Киро, както го наричат, както и от заместник министра на здравеопазването господин Йорданов. Чух, че Петков си е позволил да каже, че зеления сертификат щял да отпадне при 70% вакцинирано население. Да, ама не, казваше бай Петко Бочаров в едно време. И за справка ще ви дам само това, което се случва в Западна Европа. Премиерът на Холандия, Рюте, беше обявил, че ще отпадне зеления сертификат, като достигнат 70% вакцинация, а в момента в Холандия вакцинацията е 89% и 40% с бустерна доза. Но зеления сертификат продължава да стои. Не знам дали всичките тези европейци и хора от Харвард или не знам откъде ги пращат тук и там, ходят на едно и също обучение, но лъжите им в цяла Европа, както и тук са едни и същи. Не мога да разбера господин Петков защо толкова силно се натяга пред някакви господари за въпросната вакцинация и за вакциниране на населението до 70%. А повярвайте ми, зеления сертификат няма да отпадне и след това. Господин Петков каза, че той няма да въведе задължителна вакцинация, но сертификатът остава задължителен. Как да го разбираме това и дали господин Петков или просто Кирил има раздвоение на личността и не разбира какво точно говори? Българите не сме прости хора, господин Петков, и това, че вас не ви е страх от протести, ние много бързо можем да го поправим. Т.е. да излезем на протести и да видим колко не ви е страх. Дали ще сте като Борисов или ще се скриете в някоя миша дупка. Разбирам, че в момента някой ви пази гърба и се правите на смел и говорите непрекъснато за тази вакцинация и тези простоти, които са ви в главата и не ви интересува състоянието на българския гражданин, който изнемогва. Защо не се заинтересувахте така за хората, 500 000 пенсионери, които ще получат, или т.е. са получили вече тези, които са ги изтеглили, по-ниски пенсии от това, което беше на 25 декември? Т.е. или до тогава това, което важеше? Защо с невероятния ви екип от Харвард, примерно, не се заинтересовахте за това и не изчислихте тези пенсии на най-уязвимата група, именно на хората в неравностойно положение, които ще получат в момента най-малко пари. Тоест по-малко пари от всички останали. Намаленията на тези 500 000 души са между 10 и 40 лева. Цивилизационното напредване на една нация и нейното ниво се определя по това как тя се отнася към уязвимите групи, а вие се отнесохте към тях ужасно още в първите си дни на управление. И седите и говорите само за тези игли. Излезнал днес отново от този, който е там в новия ви щаб, комитет или каквото е, защото закриха нощ, а вие въведохте нов такъв комитет, който дублира функциите на нощ, е излезнал зам министър Йорданов и обяснил как се обмисля отново онлайн обучение на децата и въвеждане на такова, при положение, че при тях се доказва със същите тези ваши тестове, че там за болестта, т.е. вируса там е най-малък. 0,02% или нещо такова беше като цифри. Похарчиха се едни 13 милиона и отново децата ще са разменна монета за това, че някой не си е свършил работата. Просто не ви е срам. И се излиза и се психира населението с това и се психозват и децата с тези 500 на 100 хиляди. Т.е. 500 заразени на 100 хиляди. Винаги грипната ваканция се определяла по това по 5 деца на 100. Но като се каже 500 на 100 хиляди, някакси цифрата звучи огромна и ние трябва да сме стресирани от този факт. Престанете да психирате населението. Обмислете сериозно премахването на зеления сертификат, с който вие на практика въвеждате задължителната вакцинация, тъй като при 25% вакцинирано население, престанете да злоупотребявате с цифрите и тези 35%, като изключвате, които вие цитирате, като изключвате населението на България под 18 години, и вземете, свършете нещо нормално, вместо да плащате хората. И без това всички са на ръба. И без това всички изнемогват, и бизнес, и пенсионери, и деца. За децата пак отворихме темата, за тях не сте предвидили нищо. Не сте предвидили нито увеличение на детските, не сте предвидили нито пари за това родители, които ще останат евентуално вкъщи с децата на новото ви онлайн обучение, което искате отново да въведете, да бъдат компенсирани по някакъв начин. Престанете да си играете с страховете на хората и с нашето търпение. Ако сте поели ангажимент към някой, бъдете мъж и кажете, поели сме ангажимент да изхарчиме толкова и толкова ваксини, поели сме ангажимент към еди кой си да се изхарчат толкова и толкова пари по тази линия и да приключваме случая.
Не реорганизирахте болници, не направихте нищо, просто седите и казвате само трябва, трябва, трябва и докато съм аз, докато съм аз. Какво докато сте вие? Докато сте вие, вакцинацията е задължителна, защото сте въвели задължителен зелен сертификат. И най-грозната работа е, че не го въвеждате вътре за парламент. Бързо го въведохте за хората за 24 часа, а там седите и се занимавате с глупости по всеки такива комисии, които го обсъждат 3 дни. И проблемите, които са на хората, които са на дневен ред, за вас са някъде назад в Миманса. Занимавате се с вакцинация, която е ясно, че не решава проблема. Ясно е, че и вакцинираните също пренасят заразата, както и тези, които не са вакцинирани. Е ясно, че този зелен сертификат не е нищо друго, освен корупционно лище, с което в момента си бършете имиджа. Така че казахте, че не ви е страх от протести. Ми сами ги предизвиквате с това безумно поведение, което имате от няколко дни. Така че видно е вече за всички, че не се справяте с ситуацията. Явно сте поели някакви ангажименти към някого. Подавайте си оставката и идва следващия, който ще може да се справи с ситуацията в държавата. Битката продължава за чиста България, а скоро ще се видим и по площадите. Чао!